Беше да. Христос Воскресе. Воистина Воскресе, Гала, да си ни толкова здрава, щастлива, красива. Абе, всичко най-хубаво ти пожелавам. Благодаря ти, да. Саша, и за теб, и за всички наши зрители. Така да бъде за всички, които ни гледат. А понеже са празници и няма как нещо празнично да не стартира днешната рубрика. Григор Димитров, който между другото вчера загуби още старта на Мастърса в Мадрид, но няма значение сега. Има да става. Така. От Мадрид направи едно специално така, видео поздравление за всички българи по случай великденските празници и какво също снима. Как с ракета и сурово яйце директно вкара в тенджера. Сега ще виж колко е добър. Между другото не го показва толкова добре на корта, обаче виж как добре се справя с суровото яйце, с ракетата и в тенджерата. Така вари яйца Григор. Малко по-късно той направи нещо друго. Вместо да бодисва яйца, започва да бодисва тенис топки. Което естествено е по неговата част, така или иначе го уме. Школа ги е направил, браво. И да, и в крайна сметка очакваме да стартира поне с успех. Не можа да победи вчера Лойд Харис, падна с 2 на 1 сета, въпреки че той е 57-ми света, но пък от тук нататък, не се казва, късмет на Григор. И само най-хубави неща и за него, и за всички български спортисти, обаче сега ще го кажа. Добре, не. Айде. Значи вчера исторически ден. За български футбол. ВАР влезе у нас. Системата за видеоарбитраж. Браво, браво, да. Така. Обаче, още по-историческо се случи в Израел. Първият трансджендър футболен съдя. Вече е факт. Добре. После, що съдята е... така. Да, Саше. Този самия хубавец, ето го, казва се Саги Берман, който се е прекръстил на Сапир, и даде специална пресконференция за това, защото в продължение на последните 26 години, докато е бил сам, той се чувства жена, но пред обществото е трябвало да бъде мъж. И в училище, и по-късно на терена. Той е един от водещите съди в Израел, във Висшата лига. Да, абсолютно известен съдия, който така е с авторитет в тяхното първенство. А това шок ли, изненада ли за всички или не? Знае ли са? Ами, но... получи се информация при няколко месеца, че в Израел има съдия, който претърпява някакво хормонално видеоизменение. Да, не се казва. Ще се още кое. Крайна сметка, местните медии понаучиха за кого става въпрос и той не издържа, излезе и официално даде пресконференция, че вече от тук нататък смята себе си за жена. Ще продължава да действа като съдият, активен съдия. Висшата лига на Израел застава плътно зад него и каза, че няма да има абсолютно никакви санкции за това, че той е решил да промени пола си. Какви санкции да има това пък? Еми, ще свири на женското първенство, примерно. Да. Сега се водят преговори с УЕФА и ФИФА, защото той е международен съдия. Дали по някакъв начин пък това няма да влияе на международните турнири и дали ще може да продължи да участва пък там като футболен съдия. Абе, въобще е сложна ситуацията, но пък той се освободи. Защо там участват само мъже съдии, така ли? Не, има и жени, ама те се участват в женските лиги, така че средно положение за сега няма. Да. Това ще е първото. Така че ще видим как и по какъв начин ще се появи на терена, какви са реакциите вече на феновете, на публиката. Доколкото разбрахме от изявлението на Израелската асоциация, той е прият. Ето го тук преди трансформация. Да, ето по този начин. Сега той не е съвършено трансформиран все още. Очакваме да видим вече как ще се случат нещата, но това е факт. Действително това се случи в Израел. Ние започнахме с ВАР, те започнаха с това. Да. Така, стига толкова за моите любими колеги, защото трябва да обърнем внимание на един огромен скандал, който се завръща с пълна сила. Скандала между Роналдо и Катрин Майорга. Един случай, който съм ти разказвал, ставаше въпрос за едно обвинение в изнасилване през 2009 година. Т.е. 2000 и само да не те объркам, да, 2009. Нищо не беше станало, май. Ами, нищо не беше, не защото не се е стигнал до някакво дело, само че Кристиано си плати едни там сериозни пари, за да може Катрин Майорга да замълчи. Но този път тя обаче отново излиза на пиедестал и на сцената иска вече 56,5 милиона паунда. Обещетение. Само ще ти кажа как ги разделила. Вижте, умно момиче, гледай какво става сега. 18 милиона са за болка и страдания в миналото. 18 милиона болка и страдания в бъдещето. Нали, тя с кълбото там, да. 18 милиона са за наказание на Роналдо и 2,5 милиона за адвокатски разноски. Това прави точно 56,5 милиона паунда.
случката, която се разиграва през 2009 година в един нощен клуб, където в последствие тя се качва с негова стаята, така казва тя. Той, тя не е искала по никакъв начин да имат някакви сексуални контакти, той разбираше да се насилил и оттам нататък започва цялата тази сага. На този етап адвокатите нормално мълчат, не се знае каква ще бъде позицията, естествено няма да се съгласят с подобно нещо, но пък ето тя, жената си ги е разделила, виж колко хитро и умно постъпва. Виж сега, тя... Да. Обяснение трябва да имаш, то толкова с много пари. Да, ма как, виж как ги разчертава. Да. По точка на подвижна. Еми да. Та, така, ще видим сега вече какво ще се случи от тук нататък, но скандала предстои да се развихри с пълна сила, защото на Роналдо и нещата в Слад... как се доказва такова нещо, защото в стаята са били само те двамата. Трябва да повярваш ни и на честната дума. След толкова много време, защото да. Там... някакви доказателства, други няма как да. Ами може да се стигне до някакво извънсъдебно споразумение, нямам представа сега. То вече се е стигало до такова. Е, веднъж даде човека, тя ги е изхарчила. Добре. Сега има нужда от още. Все пак има си разноски жената. Така, отиваме обаче в Испания. Какво се случи там? На един матч от втора дивизия в испанското първенство между Райо Великано и Албасете, по време на двубоя, понеже привържениците на Райо Верикано са така ляво ориентирани партийно, както се казва нали фенове, а пък президента на отбора дойде с крайно дясна формация. Политици от крайно дясна формация. И феновете след мача се облекаха в костюми и започнаха да чистят стадиона от политици. Да дезинфекцират, защото на техния стадион са дошли представители на крайно дясна партия. Да, ето това го направиха, това влезе в международния обмен и обзор и навсякъде се говореше как феновете на Райо Верикано изчистиха стадиона. Хем са го направили за добро, защото ще мечи стадиона, хем да премахнат негативната енергия от крайно десни политици, така че и това нещо се случва в света на спорта. И нещо, което също стана страшен прецедент. Появи се алигатор на тренировката на Торонто. Само, че Торонто е футболният от Торонто, който в момента играят в Флорида, защото ситуацията с коронавирус в Канада не е много окей. И както си тренират учетите, извънне се появява един огромен алигатор. Те първоначално така доста добре приемат на шега нещата, обаче той се оказва доста бърз. Човек с косачката, който се грижи за тревното покритие, се опитва по някакъв начин да отвлече вниманието на животното, само че той тръгва със страшна скорост след него. Футболистите чак тогава разбират, че нещата не са толкова елементарни, колкото излежат и все пак алигатора си е крокодил. Както и да го погледнеш, опасно живота. Доста голям е. И това се случва в Флорида, докато не излезе животното, те не можаха да си проверят тренировката. Треньора каза, излезе, каза, да, имаше леко стъписване, шок, когато се видя това живото, въпреки че футболистите са реагирали мъжки и са показали характер. Тоест, каквото и да излезе срещу тях, каквото и животно да застане, те са готови. Саша, благодаря ти. Моля. Приятничко беше и забавно. Къде отиваш сега? Ами, трябва и да ми е вкусно, освен да ми е приятно.